Здравейте, ютубъри хора! Днес открихме една къща и копахме надолу и намерихме това. Има честови. Иване, остави айтемите! Тя бяха още. Ау! И сега ще правим клип. Ще правим нещо като състезание. Не, няма да е състезание. Ще видим какви айтеми има и ще се ги оберем. Тук няма нищо. То си има. Има. Аре, влизай от честа. Чакай аз да оставя някои неща. И... Аз ставам тъпи айтеми. 3, 2, 1. Старт! Аз нямам повече място. Добре, че аз взех другото. Нищо друго няма ли тук? Не. Ела, пак да купаем надолу. Можем да си извалим пак късмет. Къде решаваш да копам? Ела да се качим нагоре. Останало носим супер. Ексън ще има момче. Ексън! Що не да не е тук? Кой? Не бе, носите ме. Искам да се бия. Бия. С тъмни войни. От Кенефа. Те следващ епизоди, както виждате, още имам двата стака дърво. То си направил хубава къща, но... Не е хубава. Добре. Това не го взем! Мисля си, че на 2 етажа заради той казах хубавичка. Направо директно влизаш в втори, но не. Аз купая вече. Къде си? Ето ма. Аз се бия с зомбите и ще отивам хома. Не! Сорен. Има бачака, али? Няма бацака. Има. Няма, пробвал съм. И сървъра лагна както... направи съм. Има красо. Добре, значи той открил нова къща, казва. И е вярно. Така, сега... Не знам, може да има много хора спорят, мисля, че са на спална и няма резиденция, ама онията пак си направил къща и ние разбрахме, че тук няма резиденция. Нали? Защо му бъквам мишката и ми създава нещо като лаг, ако забелязвате, но не ми лаги изобщо, играя с много FPS, около 20 FPS, пък мишката ми създава комфорт за лаг, така да се каже. Пак ли на същото място откри нова къща? Не, доста оградена с такова. Къде си? Някой си тук и... човек, то са много умен вече. Много умен. Що? Направил си къщата с такова. Оградил си и с безкрайен камък. И да ти кажа, това е админ или някой друг, безкрайния камък не може да се вземе с нищо. Ехо, евентите. Аз един път бях взел 4 безкрайен камък. Толкова много безкрайен камък не може да се върне. Не, то много малко. Толкова е тъп, че отдолу можем да минем и къде? Не, няма копах. И отдолу ли има безкрайен камък? Да, бе. Ма ти къде се намираш? Я знам. Друга нощ къща направих някаква дупка. Аз съм на тази къща и моля те ела да чеш ме убия. Добре са. Един скелет тук се боря. Тук има спаунер на скелети ли, бе? Малко... ето! Добре, че дора. Хелп! Опа! Асасина идва! Нямам меч, забравя си меча, ама и насам ли тъскаш да ти покажа? Да. Сега къде? Ето. Ти ли? Да, вътре. Тук е глина, бе, човек. Не, бе, тук
Сняг. Да, сняг. Опа, сори. Ивани. За кома смъкна ти? Просто няма. Добре, че откри това място, можем да организираме състезание, да се целим с някакъмато и ще ви по-нататък. Трябва да своим айтемите да... Опа! Харесва ли ти те? Абе, не дей, бе! Изхъби ми 5 сърца. Сори. То е само едно, не? Еди от тебе да мине 5. Аз мам... Крипър, точно пред входа на мината. Ухолмай се! Не. Къде? Пред входа на тъс мина 10. Не сме. Сега го целя с нежни топки, ама май не умира нещо. Да само го забавям да дойде към мене и да експлодира. Да ми убие. Аз идвам. Аз сега си Не идвам. дей, Иване. Остани сега ти ще го правя. Аз вече това напълни с нежни топки, няма да там вече. Готово грам, Там все. Спокойно почина в мир. По тая къща... Може да се чакай, ма. В момента изсилям, опитвам се. Под коя къща съм? И добре тук направих без да го разбира. Иване, може да те убил го и се качи, че съм загазил бой. Виждат ми нас. Вау! Стати свалям! Пау! Имате ли тук бочета? Вау! Това се казва крипър. Вау! Човек, едно идва за тебе! Гостя биш, бе! Ти няма биш, моля. Двете следват като... Аз стира в къщата, сега те ждора. Се заредя сайта ми. Няма защо вече, аз ги убих всичките. Добре, аз вземам дървото и... Ти все пак елаче тук пак поиздат. Като черни мангари поиздат. О, баба Яга намерих. Пау! Това е вещица. Аз си викам баба Яга. Крипър! Добре, скелет, и зоната ме направи, в кое по-да направим, човек. Като учо! И ето пише бацака ми, да, че няма така командваш и изгледаш клипа после. Окей. Ти ако искаш пише бацака да виждаш. Да, махнеш командата вчера имаше. Нямаше. Оня ден, като снимахме клипа, съм пак писал бацака. За първи път, като влязах в сървъра, писал бацака и тогава. И аз пък един път имах. И вчера имах, например, като снимахме. И аз знам кой става, явно се го махна и... Аз пък вчера пък няма. Съм бекас тук. Каква съм бекас, бе. То стана ден, много бързо става ден, много бавно става нощен. То ти тъпи. Искам зомбите, искам кейсмания. Има много зомбите, това е пълно. Пау! Те само ние двамата сме, не все още. Ау, как ладно. Затова отивам до Холман. О, човек! Осмеено станах само от зомбите и две овче. Тук е едно катърче убих. Не замеря се на война. Не, наистина.